Да се предаш, няма да го. А така, усмихни се. Това е комунизъм, чисто. Абе виж, чели ли сте Конституцията на тази? Правилника на университета. Чела ли си правилника на университета? Че няма право да се изразяват политически мнения в университета и на неговата територия. Това не е политическо мнение. Това не е политическа мнение. Нали искате оставка? Ама това е политическа позиция. Какво пише на плотника ти? Това не е политическо. Променили в себе си, че да искате от другите промяна. И аз не харесвам Орешарски. Учиме. И аз не харесвам Орешарски, примерно. И аз не го Да го харесваш, нали? Примерно. А така, що правиш тук, като не го харесваш? Аз стига артиста тук. Момиче, дръс се нема да се предаваш. Какво направи като Ние сме промяна, младите хора са промяна. Тебе с нищо не мога. А така, Следете каква конституция имаме. 15 страници конституция. Конституцията в Белгия 76 страници. Посочени са основни граждански права и изборен кодекс. Как ще се провеждат изборите в България, като правим всичко е със закон. Конституцията пише, следва да бъде решено със закон. Това ли искате вие? Да решаваме със закон. Получи пето преработено издание юридически факултет. Пето преработено издание означава, че на всяко правителство се взимат политически решения. Никой не казва, че са ти лоши исканията, но не е това начина да ги искаш. Защо искате тогава оставка на правителството? Какво ще ви донесе това? Поредната подмяна. Поредната подмяна е това ще донесе. А вие ще искате, а вие? За истинските проблеми. Защо за истинските проблеми не говорите, а говорите за Пеевски, за Бойко Борисов? Вие за кой говорите? Къде е промяната? С какво ще ви променяте вие? Това Това са личности. Проблемите са дълбоки на българите и вие няма ги решите като смените правителството. Какво ще решите, като оставите това Ще правителство? учиме и ще развиваме. Да, ходете, протестирайте там. Там комунисти, болшевики, това сте. Наричате ме комунист. Абсолютен комунист. Абе, я не му обръща внимание, бе, не му обръща внимание, бе. Значи няма да ви Вие сте неосъзнат Точно така, не му обръща внимание. Комунисти си. Болшевиките като Зимния дворец го взимат тук. Като Зимния дворец.